Средно училище Христо Ботев във Враца стартира онлайн система за подаване на заявление за прием в пети клас за учебната 2021-2022 година. Попълването на електронния формуляр е възможно от 3 май на официалната интернет страница на училището. По изключение, заявлението може да бъде подавано и в сградата на учебното заведение всеки работен ден от 7 до 15 часа и 30 минути.